Здравейте! В това видео ще ви споделя малко лична история, свързана с глога и с моето сърце. И по-конкретно, защо глога не ми помогна. Тези дни си разчиствах шкафа, в който си държа билкови тинктури, билки, както и разни кремови мазила, козметика и мехлеми. И така попаднах на тези две тинктури, които са с изтекъл срок на годност. Като едната от тях е годна до август 2024 година. И преди да ги изхвърля, реших да ви споделя какво правят те в моя шкаф и защо са останали там. Ако някой от вас ме вижда тук за първи път, да се представя накратко, казвам се Йовка Трифонова, терапевт емоционално здраве с есенциите на доктор Бах. И моята мисия се изразява в това да помагам на хората да живеят по-спокойно и по-удовлетворено, което означава и по-осъзнато. Тоест да търсят отговорите си в себе си и когато има тази вътрешна яснота, да действат през сърцето си, а не през натиска, през трябва и през страха. Защото аз лично съм живяла години наред така и това ме беше довело до паникатаки, депресия, тревожност, както и до любовна зависимост. И точно за това са темите, с които работя. Така да се върна към глога. Когато видях тези въпросните тинктури в шкафа, си спомних в кой момент аз съм приемала глог. И това ме накара да си замисля защо съм и спряла да го приемам, защо те са останали там и срока им на годност е изтекал. Върнах се в онзи момент, в който сърцето ми правеше няколко силни удара. Уж се чувствах спокойна в ежедневието си и в един момент чувам и усещам как сърцето ми прави два силни удара. Сякаш ме стряскаше. И това понякога се получаваше няколко дни подред, друг път веднъж в седмицата. Когато се случи веднъж в месец, аз си казвам, намаля, аз съм по-добре. Реално обаче в ежедневието си се чувствах спокойна и точно заради това не мислех, че ми има нещо свързано с емоциите. Тоест, щом спя добре, щом в ежедневието си не усещам тревожност, то значи аз съм спокойна. И това си го вярвах, че е така и поради това си купих глог. Аз съм много голям почитател на билките и първото нещо, което правя е да се подкрепя с някаква билка. И така опитах с глога. Да, но имаше моменти, в които сякаш имаше някаква разлика, така се усещаше като разреждане, да не всеки ден. Тези силни удари да ги усещам, друг път се беше същото и в един момент, аз помня тогава, че накупих доста шишета. 2 лева едно такова шишенце. Съм пила и съм видяла, че разлика няма. И съм ги оставила в шкафа, точно заради това се стикал срок на годност и се още там. След това опитах и магнези и от него не видях разлика. След това си мислех да отида при личния и да искам да отида при кардиолог. Т.е. да искам да ми даде направление да отида при кардиолог. В един момент обаче си представих, че идва човек при мен със същия казус. Това може би беше преди 3-4 години. Още моменти, в които се учех сама да се терапевтирам, защото когато човек сам си задава въпроси, е много важно да се познава и да бъде честен със себе си. И за това има и риск да не си зададе конкретния важен въпрос, който му е нужен в този момент. Затова и ние терапевтите също ходим на терапевти и аз също го правя редовно. Когато имам нужда, имам предвид, не е редовно, когато усетя. Последно беше около Нова година, заради проблем свързан с краката ми. След едно падане. Какво се случи тогава? Както ви споделих, това беше в началото на пътя ми като терапевт.
Реших да си представя, че идва при мен човек с този казус и ми казва, сърцето ми време на време прави няколко силни удара и ме стряска. Какво би го опитал в този случай? В този случай аз би го опитала за какво жадува твоето сърце. И точно този въпрос си зададох. И това промени всичко останало. Защото отговорът ми беше много честен и много дълбоко. И моят отговор беше от пространство и от радост. И след това реших да си направя комбинация от капките на доктор Бак. Като преди това аз си бях правила капки, но си избирах есенции, които са свързани с това, че имам някаква неизвестна тревожност. Тоест, слагах си есенция трепетлика. И оттам ми идва това напрежение. И реално, което тялото го проявява. И да, но не видях разлика от това. Както споделих, че от глога не видях разлика. Споделих ви също, че от магнезия не видях разлика. А всичките тези неща са продукти, които подкрепят сърцето и би трябвало то да се успокои. Но когато сърцето е под натиск и когато човек е свикнал да живее под натиск имам предвид да има някакви цели, върху които се е фокусирал, да не си дава почивка, така нареченото пространство, да не отделя време за радост и за забавление. И тогава целият му живот се превръща в едно натискане над себе си, така бих го казала. И по-конкретно гонене на цели даже. И много често видеята на менторите, които слушаме и гледаме в социалните мрежи, са точно свързани с това. Ти можеш, давай, започни преди да си готов. И човек, който има някаква цел или по природа е така по-целеустремен, или има нужда да се доказва, тогава решава, че ще тръгне към целта и започва да натиска себе си. Или когато не може и му е трудно да пренареди приоритетите си, тогава става един хаос, действа много, но в същото време вижда малко резултат. И аз също съм живяла така. И познавам този начин на живота и знам колко е тежък и до какво води. Така, в началото си правех комбинации, свързани с това, че имам неизвестна тревожност, т.е. тревожност от неизвестното, която не мога да определя откъде идва, че имам нужда от душевно спокойствие, въпреки че аз в ежедневието се чувствах спокойна и си спях добре, но си мислех, че явно нещо не го виждам. И точно заради това тези есенции не ми помогнаха да си реша проблема, точно заради това и глога не ми помогна, както и магнезия, но в един момент, когато си зададох точния въпрос за какво жадува твоето сърце, аз разбрах, че имам нужда от пространство и от радост. И реших да си го дам това пространство и радост, както и да си направя нова комбинация от цветните есенции на доктор Бак, като там включих есенция скална вода. Това е есенция за хора, които са строги със себе си. Тоест, те натискат себе си и тялото си, когато решат нещо за важно. И тогава не си дават почивка. И почивката им идва чрез болестта или чрез депресията. Защото те са строги към себе си и не могат да видят малките неща, малките радости. Защото фокусът им върху това, което на тях им е важно. Върху това, което те са изисквали от себе си. И аз дълго време тази есенция не си я препознавах като моя, защото, както ви споделих, е много трудно човек сам да се терапевтира, затова и ние терапевти ходим на терапевт. Но пък аз така във времето се научих много повече да бъда честна със себе си и да си задавам по-точни и конкретни въпроси, като се представям пред мене, че стои клиент с точно този казус, както ви споделих преди малко. Другата есенция, която си прибавих към комбинацията, е есенция шипка. Това е есенцията за радост. Тази есенция помага на хора,
които се чувстват в застой, които се чувстват на едно място. И човек, който иска да продължи напред и е по-целеустремен, той чувства дискомфорт за това, че не вижда напредването си. И това му създава още по-голямо напрежение. И реално моите две основни причини са били точно това, за това, че сърцето ме стряскаше от време на време, като правише по-силни удари. Да, това никак не е случайно, защото когато психиката ни не може да се справи с някакъв наш вътрешен конфликт, то тогава тялото реагира. Идва някакъв симптом, който да ни пробуди. В случая сърцето ми показва, тук съм, обърни ми внимание, като прави няколко силни удари и аз се стряскам и тогава трябва да му обърна внимание. Но много е важно начина, по който ще му обърна внимание. Защото може да му потуша неговите сигнали, да не разбера посланието, а мога да разбера дълбокото му послание и това да промени целият ми живот, защото аз ще се отнасям със себе си по коренно различен начин, както ще се разделя с симптома си, както и се случи. И аз бях забравила за това до момента, в който видях глога в шкафа, защото, както ви споделих, от тогава са минали години, не случайно с изтекал срок на годност тези две тинктури. Интересно ли да ви споделям такива лични преживявания, как самата аз трансформирам себе си? Споделете ми в коментар. Ще се радвам също и да ми споделите за какво жадува вашето сърце и как се помагате то да е по-щастливо и по-радостно.